Здравейте! Днес ще изкачваме връх Миджур, който е най-високия връх в северо-западна Стара планина. 2169 метра. Оставили сме колите на хижа Миджур и вече се придвижваме по пътя към Козя гърбина, откъдето започва и същинското изкачване на самия връх. Трябва да стигнем ето там горе. И така, вече сме до първата беседка и от тук започва същинското изкачване на връх Миджур. И от тук пускам и да запиша GPS трака. Така, пуснате вече GPS трака. И ето началото на пътеката. Продължаваме по Козя гърбина. Доста стръмничко. Там пред се вижда част от групата. И така стигнахме до беседките след Козя гърбина. И тук на беседките едната вече се превръща в заслон, като вътре са започнали да правят и нарове вече. Още не е довършена работата, но да се надяваме, че до пролета ще имаме заслон тук.
до тук изминати километър и 700 с 450 метра положителна денивелация и от тук продължаваме към върха. ...550 метра след беседките има разклонение на пътя, като пътя за връх Миджур е надясно, а наляво е разклонението, което е към едно изворче, където може да се презареди вода. И сега отивам да видя дали все още тече, дали не е пресъхнало. Ето го изворчето и дори на 1 август все още тече вода от него. Айде, връщам се на пътя към върха. Тук вече пътеката свива надясно и трябва да се излезе на билото чак, ето там. Там тя излиза на една от граничните пирамиди на границата на България и Сърбия. И вече оттам по билото се върви към самия връх Миджур, който е ето там. Излизаме вече на граничната пирамида. Вятър е доста силен и не знам изобщо дали ще се чува нещо. Поредното леко заравняване и след него поредното хълмче, ако не се лъжа, това е петото и след него трябва да е що-годе равно до самия връх Миджур. Изкачихме и петото хълмче и от тук вече почти поравно към самия връх, който е ето там. Вече излизаме на самия връх. Днес има доста хора. Тя и нашата група е поне 20 на човека. До тук 5 км и 800 с 1220 метра положителна денивелация. Сега ще направим малка почивка тук, обяд и тръгваме наобратно.
Нови куче.